Еми, Бойко Борисов и Кирил Петков са направили общо изявление в кулоарите на парламента, уважаеми зрители. Нека да го чуем, аз с вас след малко ще ги коментираме. Слагаме културата като основен акцент в този бюджет, защото това е приоритет за нашето управление. Втора точка. Утре ще върви бюджета за здравната каса. Решихме, че ще направим координационно двоен контрол между Министерството на здравеопазването и НЗОК, така че всички търгове за лекарства да имат двоен контрол, да сме сигурни, че парите отиват наистина за лекарства, а не отиват в некачествени обществени поръчки. Това е много важно за всички хора, особено така знаем в проблемите за онколекарствата. Тези неща трябва да отидат в историята един път завинаги и аз благодаря, че заедно се съгласихме за това. Трето нещо. Във връзка с службите. Започваме темата за модернизация. Модернизация в службите ще се вкара специален център за киберсигурност, който за пръв път да бъде финансиран, така че да имаме истинско противодействие срещу фалшивите новини, срещу атаките, които се случват по интернет. Това са част от акцентите, които се договорихме на тази работна среща. Продължаваме да работиме заедно и аз съм доволен, че това са приоритети, които отдавна ги говорим. И последното нещо, което се разбрахме, което мисля, че всички българи трябва да знаете, че става огромен приоритет детската болница. Тази детска болница трябва да стане реалност. Сега ще има среща с експертите и с хората, които отдавна работят по тази тема, но сме решили, че стига толкова сме говорили по темата, време е това да стане реалност. Къде ще дойдат парите за култура? Ще съкратите ли разходи от другаде? Ами, това, което видяхме, че бюджетът, който в момента го слагаме, продължава да е с приоритет точно 3%, 3-0. Както знаете, имаме все пак възможности за маневриране, има над 10 милиарда капиталови разходи, има места, откъдето тези пари да бъдат взети, без да са... Те са тук. Но нека да дам и на колегата възможността. Така, първо приехме, понеже много питахте, лидерските срещи ги превърнахме в работни срещи. Лидери малко помпозно звучи, като срещи на върха, трябва страшни решения да се произвеждат, а работните са ежедневни по темите, които са важни. При няколко дни на работна среща, заедно с Асен Василев, с колегите от ДПС, след протестите на артистите, на културните дейци, тази грозна картина, нашата полиция да се бута с нашите творци, не беше добра. Събрахме си и затова решихме да дадем рекорден бюджет в сферата на културата, където просто само сме си отбелязали цифрата. Каза колегата, но това са допълнителни 68 милиона лева за сценични изкуства, за музеи и галерии, допълнителни близо 5 милиона за българските културни институти и дружества, 15 милиона за фонд култура. Много важно нещо, пропусна за 5 милиона за стипендиите. Да, това между другото е един приоритет, който отдавна го споделяме. Това се казва фонд Стамболов. Това е за българите, които решат да се обучават в топ университетите на света, но решат да се върнат обратно в България, да работят за 5 години, да имат възможността държавата да помогне тяхното образование в тези топ университети. Решили сме, че това, което Стамболов правише едно време, с 160 милиона програма да връща българи отвънка обратно в България, ние слагаме този акцент и в бюджета. Обаче, тъй като на Асен Василев заради неприетите мерки, нека да свършим и ще дадете ти въпрос. Наистина парите е важно. Така, от капиталовите разходи. Изключително важно нещо. Освен възнагражденията, знаете, години наред има проблем с промишления ток. Вероизповеданията, църкви, джамии, католически храмове, училищата, детските градини, яслите, културните центрове, читалищата, по искане на Асен Василев включихме и спортните дружества, плащат скъп промишлен ток. В закона това го променяме, с което ще им намалиме разходите и това е допълнителен плюс за тях и по-малко харчове. Що се касае за киберцентъра, който, знаете, имаме спорове с колегите за смяната на службите, те обаче върват и ние решихме да не страдат службите, докато ние се наумуваме кой е най-добрият вариант,
Тези 30 милиона са изключително важни, защото киберпрестъпленията, глобалният тероризъм, ако щете, защитата на нашите институции, ако щете, виждате колко кибератаки при всички правителства се провеждат и ние сме беззащитни. Осигурихме тези пари, за да може този център да се направи. Изключително взехме и още едно важно решение за детската болница, където сега с неправителствените организации, за да сме сигурни, че това е мястото, това е проекта и да го задействаме и за протонния център. 1 милион, защото това е най-съвременното лечение, да проектират. Асен Василев пое ангажимент да го запише в бюджета, че когато станат готови с проекта, ще за в рамките на 1-2 години ще го финансираме, за да бъде изграден. Това е към днешна дата, горе-долу по важните теми. Въпросът е дупката, която се отвори заради текстовете, които не бяха приети на Асен Василев вчера. Сметките показваха, че е на минус 300 милиона. Сега този допълнителен разход от днес, целият пакет, който казвате, ще дойдат от капиталовите разходи, така ли? И онази дупка от 300 милиона, с какво ще е пълните? Както знаете, в момента капиталовите разходи са рекордни, над 10 милиарда. За тези поправки, те са много важни приоритети, които ние слагаме, но те не са от част от тях не са толкова скъпи. Примерно за фонд Стамболов става дума за 5 милиона. За протонния център става дума за 1 милион. На фона на тези милиарди, реално това са национални приоритети, които не са толкова скъпи и разликата в промяната не би се отразило драстично в общата ни политика. И другото, което се обединихме, независимо как преразпределяме разходите така, че да имаме основните приоритети сложени на масата, не надхвърляме 3%, защото еврозоната е наш общ приоритет и ще се бориме тази година да бъдем точно в 3%, това Асен Василев го потвърди, за да може до година да се надяваме да вървим по пътя на еврозоната, която е втори наш огромен приоритет.